Митева, Митева! Голяма трагедия, Митева! Какво ли не правих? Не мога да смъкна от 80 кг по-долу. А опита ли боровата диета? Това не съм ми опитала. Цял боров пасох в парка на свободата. Нито грам не отпаднах. А опита ли шотландския способ? Кой тази? Взимаш пакет зрял боб, пръскаш го по пода и след това почваш да събираш така зрънце по зрънце. Що боб съм забрала, ако знаеш? Къде ли не съм се навеждала? Под масата, под бюрото, под леглото. За 50 лева чорапи съм скъсала. Управителя усреща на бакалията ми, вика. Пещева, вика. Ти вика да не храниш, вика цял взвод войници. Да купуваш, вика толкова, вика много боб. За кого го готвиш? Викам, за себе си го готва, за кога? Чао, тон боб, излязох, обаче не ослабнах. Ами, яш по-малко, бе, Пешева. По-малко яш. Но аз ям вече толкова малко. Ти знаеш ли, че лукума ям без хляб? А защо не започнеш да спортуваш, например, тенис? Че тази не съм спортувала. Играх и тенис. Те в началото не искаха да ме пуснат. На терена, защото съм била тежкото нажна, не съм щела да продъна на площадката. Време, аз му стоявах и... И какво, игра ли тенис? Играха ме на маса. Знаеш колко е приятно? На един ъгъл си сложиш така малко яхника, малко супичка. Сложиш си биричка. Плодове, банани, ягоди, праско и така нататък, каквото има ли според сезона. Да, може да седнеш на един стол и така, с ръка. играх, ама не отслабнах и това е. Слушай какво, защо не опиташ чрез влюбване? Как не съм опитах. Ама ти не си личала, бе, като се влюби човек и започва да се топи, и се топи, и се топи, и се топи от любовна мъка. Знам, и аз се влюбих. Да, влюбих се в готвача на ресторанта Орхидея. Чувала съм, че хората се топят от любовна мъка, но аз не. Нададох 7 кила. Голяма трагедия, не знам какво ще прави.